състезатели на Азербайджан и Унгария. И двамата състезатели са подгласници в страните си на двама много силни борци. Унгарският състезател Бачи, той е световен шампион в тази категория. Азерите също така притежават няколко много класни състезатели в тази категория и 75 кг. Така че тези състезатели те са подгласниците и на тях ще се разчита след Олимпиадата в Рио-де-Жанейро. Тук според мен ще има малко сблъсък на стилове. Унгарските борци са темповаци, с повече движение, с повече вкарване на ръцете под мишниците, демонстриране на активност. И ето сега виждате, че първо официално предупреждение беше направено на състезателят от Азербайджан. Сега ще видим какво може младият унгарски състезател, дали ще успее да пренесе. Не както тръгва, не по-скоро вдигане. Добре. Азерският състезател успя да се защити добре. Доколко е вярно схващането на лаиците, че състезател, който не може да пренесе през партия своя опонент, обикновено губи срещата? Значи, до известна степен партера се дава за това да се реши срещата. Защото в един момент, когато двамата борци са равностойни, търси се най-малката възможност, когато един е малко отстъпва, да бъде предупреден и да се даде възможност на другия борец да атакува от партер. И когато той не успее да вземе точки от партер, съответно малко му пада самочувствието, след това той се изразходвал като горен борец и в следващите 20-30 секунди обикновено е по-изморен. Тогава другият състезател може да атакува и да спечели точка или да реши срещата. Но ето сега сложиха унгарския борец в партер, защото и двамата не можаха нищо да направят от стойка. Ще видим как ще се справи борецът от Азербайджан. Унгарецът се защитава хубаво, но според мен мисля, че трябва и да се движи малко. Задържи ли ще бъде вдигнат? Ето, успя да контратакува и унгарския състезател спечели една точка, а сега не успя. Вдигна, когато трябваше да тръгне, това той се отказа. Това ли мощ ли не може да изпълни хватката както трябва? Ами, той трябваше да продължи движението веднага. Той се спря и това даде възможност на състезателят от Азербайджан да дръпне напреде и да го извади от равновесие и да не може да стане хвърлянето. Остават 10 секунди до края на тази оспорвана среща. 10 секунди до края на първата част. Край на първата част. В малкия финал от категория до 80 кг на класическата борба, европейско първенство в Русе. След първата част унгарецът Золтан Кери има предина от само една точка пред азербайджанецът Елтим Вадирадзе. Господин Шопов, фамилното име на азербайджанския борец Вадирадзе подсказва, че вероятно става дума за грузинец. Това си е грузинец. Азербайджан, като ще напоследък, доста състезатели от други държави привлича. В момента за Азербайджан се борят иранци, грузинци, руснаци. Естествено има и
азери, които се борят, и то не е лошо, но като цяло те са един доста такъв интернационален отбор. В жените има много представителки на Украина, на Беларус, които също се борят за Азербайджан, включително и една българка Елис Манолова. Така че това няма нищо очудващо. В момента Азербайджан дава много пари за борбата и заради това до известна степен много състезатели отиват и се натурализират, отиват да се борят за Азербайджан. Тук имаш още две точки. Унгарския борец успя да контратакува, а сега една точка за бореца от Азербайджан. И така резултата вече е 3-2 в полза на унгарския състезател. Тръгва Азера, тръгва напреде, но ми се струва, че унгарския борец ще успее да удържи преднината. Задържа, бори се в центъра. Ето, отново атакува. Не успя, за съжаление. Беше много хубава акцията, влизането в трупа, което направи, но не довърши движението и Азера успя да се измъкне от тази атака. В момента се вижда, че Азера е по-пасивният борец, отстъпва, наведе главата и мисля, че ще последва предупреждение за унгарския състезател. Вместо Азера да бъде по-активен, той като че ли затваря борбата, означава ли това, че физически може би не е в по-добро състояние от своя съперник? Не, мисля, че просто функционално не е толкова добре подготвен и в момента не може да наложи своя стил на борба. А може би е малко разколебан. Съдията предупреждава борец от Азербайджан за удар с глава. Сега в момента Азера тръгва ва-банк, търси захвати, остават 30 секунди до края на срещата. Само една точка ги дели от това кой ще бъде победител. Угареца затваря борбата вече и изчаква края на срещата. Ето, това беше накрая, когато всички очаквахме, че унгарския борец ще спечели. Азера рискува и с това хвърляне победи. Елтим Вадирадзе, който изгледаше разколебан и в края на физическите сили губеше секунди преди края от унгареца Золтан Кери. В крайна сметка, буквално преди гонга, успя да направи едно хвърляне, взе две точки с това и бронзова медал в категория до 80 кг в турнира на класическата борба от Европейското първенство в Русе. Доста интересна схватка като финал. Да, до последния момент не се знаеше, но това можеше да се очаква, защото разлика от една точка много трудно се брани. Особено когато това са борци до 23 години, когато